ми сега да ми кажеш какво правим тук? Събрали сме се тук в къща Нощви на двора да правим трахана с едни много готини момчета от ресторант Космос. За тях е много интересно да научат цялата технология на пилевунската трахана, в частност моята в случая. И в момента правят булгур на хромел. Умишлено го правиме на тия камъни, т.е. хромели, за да няма окисляване към крайния продукт. Може да се представите? Аз съм Владислав Пенов от ресторант Космос. А това е колегата Николай. Пенев се казвам аз, също съм част от екипа на ресторант Космос. За първи път ли ще правите си? За първи път. И ни е интересно да видим целият процес и крайния продукт, който ще се получи. В ресторанта работим с траханата. Просто за първи път имаме досег до направата, и което е доста интересно за нас. Сега ще видим целият процес на живо и ще участваме в него. Между другото, това са едни много готини момчета, които съвсем случайно открих и много добре правят, че работят с български традиционни продукти и задължително проследяват процеса на всички продукти, с които работят. Нали, това ги прави всъщност уникални. Благодаря за добрите думи. И това ни свърза с Теменушка, защото прави един уникален продукт. И дойдохме да участваме в направата, за да се научим и ние на нещо, което сме позабравили. И да видят пътя на техния продукт. Да, ние може би преди около година и нещо започнахме заедно да работиме. Мисля, че е достатъчно. Няма да правим големи количества. Ще взема кратуната. Беше ни любопитно какво точно е това трахана, как се прави, тъй като сме имали досеки с други трахани, но тя определено е различна. Какви е сега приготвите във вашия ресторант? Ами по принцип правиме модерна българска кухня, ако може така да го наречеме. Традиционни ястия, но пречупени така през нашата модерен прочит. Разбрах, че сега са пълни и чеверме. Да, по рецепта тук може би е плевунска, не знам, с трахана и дреболи вътре. Ще го видим след няколко часа, ще го извадим от пещта. Нямаме търпение. Запечатано е в момента в пещта и може би до 2 часа, 3 ще го извадим да видим как е станало. Агнешко с трахана. Агнешко с трахана, да. Вътре с дреболи, малко пресни подправки и ние спомогнахме малко с нашите ферменти, които правим в ресторанта. Намазахме от външната страна самото агне. Мислим, че ще добави още един вкус. Да, добре. Значи очакваме сега и чевермето. Ники, аз съм То тук има още на дъното, това да си го върта, нали? Може да си го въртиш, ама то няма да се изчисти до край, да ти кажа. То по-скоро ще излезе като брашно, толкова ще се доста. Защото ако не се зарежда от долу, на трахана с хромел. Трябва да кажеш кога да го С спреме. майстор готвачите на ресторант Космос. Тук ви сложих брашното от линец. Сега трябва да се накисне булгура.